вчерашния ден се разви по малко непредвиден начин. Езерото, което бяхме отишли, беше замръзнало. Оттам целият днешен ден, съответно следващия ден, се прецака, трябваше да мислиме в перспектива. Та решихме да хапнеме, правихме един бургер и там едно филенце. И понеже бяхме близо до границата с Полша, разбрахме, че Краков е добра алтернатива и ще спаси трипа. Така че направо се пътихме за там, търсихме къде спиме, легнахме в колата, спахме и сега сме тук и сипваме газ. Малко е скъпа газта спрямо Словакия. И сега ще видим някъде в центъра да се разходим. Само точно сипахме газта и намерихме едно езерце до нас. Но кажи къде сме? Е в Краков. Краков вчера пристигнахме. Вчера, днеска преди 4 часа. 5. Защото в Словакия се оказа, че няма какво толкова да правим. И двата дена, които си бяхме планирали до езеро и да качваме някакво нагоре high altitude с някакъв лифт. Няма смисъл, април месец е направо взима някакви преспи 5 метра. Ние сме си туристчета сме си. Няма какво остане, затова добре, че това Стръбске плесо е близо до границата с Полша. И това Краков, 2 часа и половина. Цак-цак. И тук леко sneak peek. Ма май не е това езерото. Ние сме... Не знам де, сега ще видим. Друго езеро няма. Еми, ще видим. И я. Това дърво пречи. Но това е причината, че... Виж катеричката. Еми, е там на това. Виж на дървото. Не ще се вижда на камерата, но... Къде избях? Ето късъцата. Тя сега се къри. Ето я. Къде? Ето къдолу. Ето тук долу, да. Ето е там. И няма много, е малко за да се види. И сега сме тук. Един бърз лок, так-так. После един бърз Kaufland за полуфабрикати. Breakfast. Много съм доволен. Е, там ще видим сега в Kaufland за тия, да ти разправях вчера. Каричките. Въглища с каричка, да. И да се правим на... И да се правим на... Я видя какво правят хората. 7 часа. Какво става с тези хора, бе? Супер. Ало, тук. Супер активни са всички. А не бе, Унгария като нас ще са. и в Словакия. Некви колела, птичани. Тук. Тук е готино. Дори с мъглата е готино. Супер мъглата. Тук панорамик. Так. И малко в далечината какво? Някакви замъци, албала, но Да, може трудно се вижда. Да. Има. С коя ръка да ти хвана ръката? Няма да С ми кръка държиш ми. ръката. С кръка ми да ти хвана ръката. Няма да ми държиш ръката. Май това е езерсия. А не, там. А не, стигнали сме цу. Еми това ли е? Е тук. Еми тази пейчица. Малко ли? Нищо не казвам. Так. Я чакай. Като за 3 минути ходене, мисля, че е доста е красиво. чиларка. Всъщност. И отзад далечната се вижда. А много е готино. Панелките. Тук това не са панелки. И вижда някакси как стават като слоеве от мъглата. Да. Доста é красиво. Еми сега пускаме дрона, освен. Хайде. Não precisa falar, eu já sei ler o que o seu corpo quer me dizer. Temperatura subindo sem parar. Hoje o mundo pode até acabar. É amor quente, fogo que queima. No ritmo da batida a gente se algema.
beijo, matar de vez o meu maior desejo. É puro calor, pele na pele. Deixa que esse fogo nos atropele. A few moments later. Hello, boss? Yeah, Michael. I have a problem. Yes. Lorry, start, no problem. Drive, 1, 2, 3, problem, yes. Oh, yeah. Don't know how this happened. What I can do, mate, Yeah, can cut it this yeah, and put new one yeah, and new one hook. yeah. I ask my friend how much. Yeah, it if you is. can ask. Thank you. Ето го бедбоя. Тази тъпа дупка гърми на Велсмак. Сега ще ме издумка, реално ще смени самата тръба. Ще вземе 50-100 лева, ама по-добре от да бръмчиме като... Нищо де. Важно, че ще се оправи. Да видим колко ще е диагнозата. Иначе, добре е отдолу Хондата. Няма ръжда. Ако някой си търси Хонда, чисто нов, ламда сонда, и тук още една ламда нова, няма течове, няма нищо. Тук е някакво аки, ама това не е страшно. Ей, как бучи, направо смърт. Но това е на Idol. Иначе и кюнеца е... Моята ръка е голяма. Голем кюнец. Еми, да видим какво ще стане сега и колко време ще отнеме. Ще държиме постът. Пак се включваме. Тия ме баха майката. 150 лева за да ми сменят тъпата траба. Но... Какво правиме? В смисъл... Не мога да карам така. Още 10 дена сме на трипа. То си е бал майката. Сега някаква бензиностанция. Трябва да намеря. Па да видим и тук. Това не знам какво е. Мисъл, хубав град е. Не е някакво село или нещо. Ама сигурно не е столицата. И е напудрено на животно, някакво чисто, някакво готино, вело, алейки, едно друго. Трамвайчето минава, гледай какъв мост. Някакъв мост, трамвая се минава отгоре. Няма ядове. От другата страна, 5 минути. Добре, бе. Вика, do you want receipt? Викам, не. Вика 300. 300 тук полски злоти или какво е. Делено на 2. 100, не, то е 2,2, примерно 150, 130, 140, 150, малко тегло, ама и се връщаме и продължаваме. Днеска плана е тук Краков, има до Краков някакво друго пак с К и след това някакво Вроци, пак някакъв град до нас, посока Чехия. Но днеска мисля, че тук ще бръмчиме основно, че последните дни, мисля вчера 8 часа, оня ден 8 часа и нали каране и малко тегаво. Та бяхме сега до Kaufland да вземем някакви закуски и намерих, това и вчера го търсих, така въглища с каричка, като в България. И ще намерим някакво място, ще вземем някакво месо късо и ще си запалиме барбекю в гората. И това е плана реално за деня, да видим. Утре ще го мислиме. Цялото това нещо се получи, понеже вчера трябваше да сме на
някакво езеро в Словакия и днеска да сме пак в Словакия на някакви с лифта, нагоре, не знам си колко 2000 метра altitude, то долу е замръзнало всичко, не се диша и просто преценихме, че ще ни дойде едно на нагорно и студено и то реално няма какво толкова да се видим и то си е хубаво, красиво и всичко е точно, обаче е замръзнало и по-скоро предпочитаме някакъв чил вайп, е така слънчице, град, разходка, център, кафе, ау и сега 2-3 часа Краков, после другия град 2-3 часа, третия град 2-3 часа и то ние станахме с 6 днеска, като спиш колата, доста бързо се наспиваш и така че има време, сега не знам колко е към 10 часа, не знам дали се вижда хубаво, но реално е 20 злоти, демек 10 лева към вържена, отгоре на всичките истории, accept, no receipt, взимаме картата, много важно нещо. Та страшно нашиване с това успох. Взимаме кеша. 300, повече 86 евра. Общо, нали? 170. Айде нашите. Едни бързи. Ако искаш. Но нямам какво го слама на сърце, са може и по-зле да бъде. Така че поне е петък и поне работят. Да беше станал в неделя и може да се кара 1-2 дена. Така, но 10 не бих казал. Плюс това сега ще ходим по столици, ние тук в Варшава няма да стигнем, защото е много нагоре и ние в нашата посока. Но Прага, Виена, Братислава, Любляна, после на Босна и Херцеговина не го помня какво беше, защото е към края на трипа, не съм рефрешкал още плана. Така че да не биеме много на очи. Накрая стигнахме до Краков. Ние си бяхме в Краков, де. Стигнахме до същинската част. До центъра. Платихме си 5 лева на час. Къде е Орел, бе? Тук бе. Да. Ебати играч. Чакай, че не мога да го видим. Орела, лудница. Но да, това има не знам какво се бъде, някакво... Река. Това е река. Това Да. е река. Ако не знаехте, ако нямахте очи, това е река. А ти какво ще да кажеш? Моля, Не ми пребави видеото, аз няма да правя voiceover. И това е замък, и това е река. Много информативно. Валю. виж. Това са някакви ръчички. Някакви... Оф, плюс камера. Краков. Уж бяхме тръгнали към... Вивел ли към какво бяхме тръгнали? Вавел. Тук ми се карат, че не мога да го произнасям. И между другото има доста хора за... Тук хванах клаустрофобия. Толкова много хора. Да. Айде, че има хора зад нас. Писвам се. Айде. Нормалка. Ще се пребия. Ма пребий се. Да ти дойда къл главата. Така нищо не става. Какво направя? Трябваше да спра. Дай, първо тук е едно viewpoint. Бързо. Той дракон. Нататък явно. Айде.
ресторантче за играчите. Барче, да. Който играч сяда тук. Който не е играч, подминава. А който е най-голем играч, направо си ляга е тук на пейката. О, виенско колело. Стигнахме до стария град на Краков. Много са ми трудните имена да ги помня, да ги запомням, да ги изказвам, да ги таковам. Поне времето е хубаво. Имаме първия припаднал на пътешествието. Малко тук отдайте. Това е вече главния площад, а.к.а. баш центъра на стария град. Пълно с хора, аз не мога повярвам как в този малък град толкова много хора.
Краков. Правим една бърза спирка в замъка на Мозна. Изглежда скандален и е точно по средата между Краков и Вроцлав, който е бил в Полша, да ме извини, който не е бил, го съветваме да идва. О, там има езерце, реално. Сега ще видим каква е гледката. И 12 лева на човек по-късно ви отвежда до парка на замъка и на самия замък, който изглежда доста скандално на живо. Сега ще пробваме да влезем вътре, но май няма да ни пуснат. Пиш нещо за филмование. Ми какво пише? Не знам. Вътре един quick sneak peek. Рецепция. Това е хотел в принцип. Така изглежда. Отвън. Малко скандално. А тук? Май да се излиза, май. Тук. Леко планистало се. Я чай да има.
ти е замъка. Влизаш отстрани на замъка и си директно в някаква скандална ботаническа градина с прозрачни тавани. Мръднете се, мадам. С фонтанче. Просто е скандално. Горе-долу колкото да видиш една пещера в България е цената на билета, така че мисля, че се заслужава всяка стотинка. Да не гризем, това му е палма. То си пише на полски. Така че ние, за съжаление, не може да разберем какво пише за палмата. Много добре. За малко да пропуснем. Инстаграм был госпожицата. Тук има ли POV? Не. Every heartbeat, every mile. I got sunset in my bones, burning slow, burning gold. You and me, we're going home, to a place we never know. Oh, this feeling never folds. It just glows, it just glows. I got sunset in my bones, and it's dancing through my soul. Hey. Your hand on my neck, warm like late July. You turn just a little and the waves reply. We don't say much, just breathe in the light. Your hips write a promise across the edge of the night. I got sunset in my bones, burning slow, burning gold. You and me, we're going home, to a place we never know. Oh, this feeling never folds. It just glows, it just glows. 'Cause I got sunset in my bones, and it's dancing through my soul. Oh yeah, spin me slow, then let me go. I fall back, you pull me close. One more hour, let it ride. Daylight, twilight, you and I got sunset in my bones, burning slow, burning gold. You and me, we're going home, to a place we never know. Oh, this feeling never folds. It just glows, it just glows. I got sunset in my bones, and it's dancing through my soul. Oh,
четворка. Ще снимаш ли скоро нова? Сега търся да звука. Оранжева. Оранжева. Ама имаше някакво. Ето е. Не. Стресът не са големи, викаш. После заставам до него. Опа. То малко кринч така. Не, няма да го таковам. Дай бе, дай. Дай натам него. Сега сме надясно. Разделяме се. Разделят се пътищата ни, беше и много приятно да бръмчиме Да заедно бръмчиме заедно, да, в Вроцлав. с нашия другар. Оп, Маля, Тоди. забранено така. Айде. Айде. Айде Market Square, първата пешеходна точка, която почваме да се разхождаме. Малкият тигър. Президента яко. Че объркахме, май сме на тук. Май сме надолу. През кое? През деня? През нощта е по-яко. Айде, значи. Че трябва да съм GPS напред. Ясно. Дано да не дигнат колата нещо. Да, така бе. На кое? На тяло. Моля си с 10. Как ще видите си на тялото? Тръгни сме към хапнахме набързо в едно заведение, пица, избомбиха ни. Мисля като в София си, 20 лева пицата и 5 лева количка. Просто ние осъзнахме, че до сега не сме смятали бюджета много правилно и леко преполовихме целият бюджет за 2 дена. Чакай да се закопчая, бе, мадам. Така че отиваме да пинеме количка от колата и продължаваме разходката от... Мисля, няма пари за 5 лева за една кола. Няма.